Ама иска малко отношение това, братовчет. Отношение малко, отношение. Миленчо! Ще сливаш ли, брат? Ево тук е забавно, брат. Следващия да казвам, моля. Какво правим? Повече агресия, бе, брат. Дай му жарно, дай там. Опа, имаме бедствие, авария тук. Абе, че се изкриви от лежане този мотор, бе, да. Охо, идва. Леле, гледай сега какво става. Вика тъмън да и го вкарам и не дойде. Абе, тъмън да и го вкарам и не дойде, брат. Ева, виж, ти видя ли какво става тук? Тук между другото ще поседим бая време. Аз бутах, ти какво миш? Еми накрая на прага, брат. Ле, мина отгоре и нема и бутах. Не, аз за малко, защото се устрах се накрая. А те са тук на къщата всичките. Да. Леле. Елементарко е това, че ще ни вземе къва, да знаеш. Какво? Слези долу и му кай на Валю, че това е единствения начин да си тръгнем от. Не да ти от само нагоре, да къде ще се върне. Ау. Имам известни притеснения аз.